5 интересни факта, които може би не знаете. Гъбите, които виждаме на повърхността, са само плодовете на организма, докато истинското му тяло е огромна подземна мрежа, наречена мицел. Тази естествена интернет мрежа свързва корените на дърветата и им позволява да си разменят хранителни вещества и дори да си изпращат предупредителни сигнали за опасност. Венера е единствената планета в Слънчевата система, която се върти по часовниковата стрелка, което означава, че там Слънцето изгрява от запад и залязва на изток. Още по-странното е, че нейното завъртане около оста й е толкова бавно, че един венериански ден продължава по-дълго от една венерианска година. Бебетата се раждат с около 300 кости, но възрастните хора имат само 206. Това се случва, защото докато растем, много от хрущялните сегменти, особено в черепа и гръбнака, се срастват помежду си, за да образуват по-здрав и стабилен скелет. Акулите са плували в океаните още преди 400 милиона години, докато първите истински дървета са се появили на сушата едва около 50 милиона години по-късно. Тези хищници са преживели 4 от 5 големи масови измирания на Земята, надживявайки динозаврите с епохи. Бананите са естествено радиоактивни, защото са богати на калий, част от който е радиоактивният изотоп калий-40. Въпреки че това звучи страшно, дозата е толкова ниска, че ще трябва да изядете 10 милиона банана наведнъж, за да има някаква реална опасност за здравето ви.